Какво правиш ти с тази въсеница? Любов от пръв поглед ли е това или е борба? Ухапа ли? Охо, гледай ти. И ние ако знаехме, че толкова ще се обичате с тази въсеница, щяхме да ти я вземем по-рано. Тя ти е голяма приятелка на теб. Охо, гледай как я хапе. Ей! Шорко! А? Ей. Тя е много смешна тази въсеница. Така, Бория. На Бория въсеницата. Ухапи я по врата. Оп. Браво. Какво каза? Ма гледай каква любов е.